어제 또 전화왔지. 이제 서울이네. Така. Може. Да се снимаш, бяли? А? От какъв зор? Май се, май. Така ще да махне и кажи, мах камерата. Мах ли камерата? Не, бе, така, за ръката сложи отпред пред камерата. Мах ли се? Така. Не бе, да се види ръката. Чакай, така. Махай се. Наверно ли искаш да направиш? Не, харче да прави. Давай, бе, какво правиш клипчета? Само седи. Главната уредба. Ай, че не Мах се. Я съм золата малко. Върви до золата. Кого? Не, без камера. Без камера. Дай. Без камера. Без камера. Аз искам да се изкарат по-интерес. Крече, когато пада антената. Ама не съм сетили. Хайко. Орima. Дай. Ето. Чакай, това, да те бутнат огробищата, кабелите ще паднат. Мога да паднат, нали? И държим да те фане. И да те хване там и да не те пуснеш. То съм мога да тръгна. Ще тръгне направо, ще тръгне, очите си, кокали. Тръгне и няма да видиш огробищата заедно с тебе. Той нас покъртява. Дърпа чар да ходи. Не се пали, И да се стопи на проми разбил, когато ставил да те бутнат в гробищата. Всичко с нерви почна да правиш. Да му си дуй главата на букука. Някой му е виновен, че не се прибра хора. Да има време, да ръчка само. Диви тук, ако си добро. Ето това искаш да слагаш. Ще сложим, айде, сега се вътре, да се видя се. Какво да сложи, като няма нищо да стане това? Малките колонки ще станат. Всичко на мен остава, аз го преди. Аз спечелим много. Толкова ми беше само а не да знаеш, че седим и да те молим. Как си горе? Ти къде са дрехите? Дай къде ги слава долу, ето ще го сложиш отзад, само са дрехите. То не. Какво? Какво са дрехи на децата? Айде дай. Не дрехи на децата. Там ще слушаш. Кой слуша там? Кашон. За какво? Не е така. Да е по-долу ниско. Абе, дай ще сложим някой отзад след това кашон и да го хубаво тук отпред и да пита какво е дрехите са на децата. Хората са толкова много. Точно откликва. Сого, с DVD. Чекай. Кашон е такъв, но са дрехи. Не бе, че го обърнеш кашона. Не бе, ще обърне кашона, не се вижда картинката, бе. Не бе, настрани отдолу, бе, така, настрани, бе, как ще го вижда, бе. Иска да каже така, да го сложи. На една страна с газа и няма се вижда отдолу на газа, няма картинка. Отдолу. Да си мислил преди да си идеш, какво да правиш? Или ще го покриеш с един парцал, бе, айде, бе. Ще го покриеш с това, нещо ще го покриеш. Тия колонки ще ги пъхнем тук отдолу. Ще виж как са. Кои колонки, бе, на уред? И за какво?
Абе, слойте го е там и пред тебе слойте е това. Абе нещо да... Що не хвърля на парцал отгоре, бе? Слага кашон не хвърля този парцал, никой не му махне парцала. Или ще хвърля дрехи върху него, нещо играчи. Да, може да Парцал, бе? Няма да се види. Как се види от парцала? Ето парцал или нещо се хвърля на елони. Отпред си сложи нещо. Ние какви работи сме правили, па сме слагали реклами, път лъвци тигърче на стената, па не. Ще легне нещо върху кашона. Аз се питам да се види. Какво? Той къде се може, обаче се не спомня. Съм те не смисля. За кое, бе? Ама кой кола се бил тук? За кое? Там кола се би за тук. Той са простоя. Сега ли не? Как се сети за това? То ме би? Ари, там се сети. Аз не съм искал да го заключим. Той е, нали, да включи половината клас вънка и аз нещо пусках по вратата. Седми клас, 8. 6 мисля. Който е бил бе с попречи. Да, скала, ще го заключих вътре. И викаха да разбиват вратата. В Даскал, защото който закъснел става къснахме и аз блъсках по вратата и той не можа да отключи. Пари са там, пари. Не бяха пари. Какво прави? Това е най-картинка, може да си къде. Ти можеш да даде не виждаш. Това е седи ми. Не бе, сложи нещо отгоре, бе. Спасини ми. Абе, тури парцалите отгоре, бе, метал. Така, тури нещо. Така. Тури някакъв кашон, бокук и край, бе. Така, тури цата на обратното. Там ли тури една риза отпред или нещо, никой няма да се заглежда ризите и бокуците. Така, никой няма. Ама виж се вижда от другата страна, бе, метко. Значи какво? се вижда. Това ще тури. Така. Дай ония край това. Така сме чета и край. И край. Ето ти го и готово и никой няма знае кой какво е имало и какво не имало. Разбрали са как се прави? Ако не ми покажеш на телефона. Ако ни покажа. Да, някой ще чака то дойде да ти покаже на тебе. Колко останаха и тук да сложи един голям чашак. Да бе, се сваляме телевизора. Къде че го сложи телевизора? Тук долу по поста, гледам, симпа поста, пуска да ги пуска. Какво да пуска, бе? Телевизора? Им пренеща? Какъв телевизор ти пуска? Той си лега. Аз изгрея манджата, ще хапна и че легам и аз. Някаква пилешка супа. Откъде знам какво? Неки манджи. Аз мразим боба, или нещо. Семана кока. Да. Виж колко е напред това. Защо? И за какво ти е за спанели, бе? Я легнем да видим. За кого, бе? За тебе ли, бе? Знам, че е вънка. То, кои го свалихме, го служихме върху пичката. Ако се бери някъде, той е много добре. Не сега се рамо парцали, толкова и да си Ма за легане ли го гласиш, бе, за какво? Да, залегаме. Аре, гаси го шибания компютър, че му изгоре бушона. Айде компютърния, край с тия компютъри. За днеска. И утре искам да включиш... Тига нервите падена подред тук с неща. Утре включваш компютъра и искам да ми пишеш на скайпа. Вчера го чакаме за дърва, ще се прибира 10. Човекът си тиша при нова кака. По-хубава.
За какво са му тия деца? Да му пречат. Знаеш какво говори? Александър Петечев. Тихо. Ето от сега ще сложа. Къде взема по-голямо? Това е шарен, не. Какви шари? На хората. Днеска ми ги дадаха, днеска да ги сложа. Там. Трябваше да ги изпере. Кой е? Те са прани. Еми, моли не прани работи да слагаш. Прани са, бе, не прани са. Вие добре и прани да са, ма... Красавец! Кай за красавеца, бе? Ай, щупиха този компютър. Ай, скасай го и това е утре пак. Ами, Утре какво ще правиш? човека ще дойде да го види. Че да го види. Утре какво ще прави? А, утре на Върницата. Аз ще го снимам как плува във Върницата, ама че видиме кога. Да, как плува вътре и гази и фърля върчица. Ще стане. Мяу! Какви си Майко, гледай. Големите колони ли? Ами, трябваше да ги скажете вънка, Как бе. се пошили? Да, бе, цяло долу почте. Да си ги види. Абе, децата се бутат. Значи по Арел мазето, бе, там къде си беха. Цял ден си сутринта ще дойде да ми рови какво имам под джуната и какво. Аз съм към тебе, затваряш и лееш навънка. Ти ще при сестрата да пиеш кафе, като почне да вика, направи излезеш. Да, бе, сега после ще дойде. Хайде си ги сравниш. Тук ще стои. Тук ще седнеш. Нали не си говорили? О! Ясно ми. Като си седне тук и там, като си почвате да си говорите сам. А какво е там отдолу, мила? А това какво ти прилича? Те на тук, това на какво ти прилича? На кой човек? Бе, Камертон. Достави толкова, държиш. Той се е замислил. Той другия телевизор не държа на ръце, както то влезеш. Ама как се види, бе? Няма да си. Аз искам. Е, така че децата да не го трябва. Е, така не Какво е цена има? Цена има. Той ти е чудо. Защо го ако искаш отдолу малко? Бак. Ай, това тялото дълго сложи. Да ги завиме да умрат. Ами, малко бог. Малко. Извините. Някой ден Бог че какво ли ще го прави с тия кола? Ама ако не сложи само това отдолу, А дай да си. Ето така ги това. не знам, розно по-късно. А те видяха ли плазмата до сега? Кое бе? Знам да съм. Да, на монитора. Ама те ми махна казват цена ви. Не може. А как да я махна? Без мозък ли си? Изтържи я там. Вела, че изтържи снопители и децата ще издраска с нещо. Бе не задрасквай, бе. Трябва си само клончите да махнеш. И ето, тук плат. За какво рисуваш цената? Не рисувай цената, бе. Махни. Какво написа? 70 ли? 229. Како? Написа 229. Напише една тройка. 329. Или по 529 лева. Те толкова е. Чакай нови, сложи тук. Телевизор. Нали ще сложим това? Да, ама ето тук така отстрани някъде, за да имам историята, ще го стоя. Дай черници неща. Събери партикище. Дай учебници малко. Подели ги. И като станеш сутринта, ако не ходиш на училище, Аз ще как станеш? Веднага на учен. Българ. Утре сутринта ли си, бе, Българ? Да, и други ден. Понеделник. Какво чак? Чак понеделник, утре отивам в училище. Ваканция ли, какво? Да, 9 ден. Що между сроковете ли? Да. Това 25 лева тук. Да.
Какво е това? Речник съм, виж, съм му купил. Къде си чуваш малко? Чакай. Абе, не, какво е? А, кой? Тук на